Da. Bravo. Opitule se bine. Добър ден. Здравейте. Здрасти. Да. Работим ли всички? Да. Работим. Кажете първо, защо сте тук? Ами първо да видя пътя. Виждате едно прекрасно съоръжение, което направихме на 14 остана. Трябваше само да го сложат износващия слой, но гледам още стои така. Знаете какви свлачища имаше, срутища, по десетки тонове скали. Сега е едно изключително модерно съоръжение. А иначе, за дадове влоги, имаме да ви показва пречиствателната станция с кметовете на Рила и Кочерина, но къде и кмета. Вече всичко като документация е готово. Обнародване в Държавен вестник утре. Така че най-сетне Ирвинския манастир ще може да си завърши строителството на пречиствателната станция. Знаете колко много неща се направиха, но за съжаление много бавно стана, докато минат всичките тези процедури, но вече с обнародването утре няма какво да пречи. Като говорим за пътища, от няколко дни сме със служебно правителство, знаете, един от приоритетите Хемус, пък за там имаш обвинения. Естествено, избиват се хората. Просто не, с това никога ние не сме правили политика, но за съжаление броя на жертвите, катастрофите се дигна драстично по времето на Бойко Рашков. Това са факти, цифри, за съжаление, човешки живот. Изключително неподдържани пътища. Година и половина не пипнати. Нито мантинели, нито асфалт, нито ремонти, нито нещо ново. Къщичка за птички не построих. Протестите на Демократична България, как ще коментирате? И как да коментирам? Най-трудно те се коментират. Защото помня, когато имаха кандидат за президент, както ни е професор Герджиков, затягаше Лозан Панов. Символ на правосъдието. Години наред знамето им. Борбата за някаква си тяхна реформа в съдебната система. И след това отиваха и клечаха пред президентството и подкрепиха Радев. Така че просто да не използвам някакъв епитет все пак. То дори е и смешно. Отровното трио отидоха двама от тях да протестират срещу третия, който става министър. Значи докато не станат и тримата министри, не трябва да спира. Вече един имат, сега чакаме другите два. Така че, какво да кажа? Президента Радев му обиди много, като ме сравни с Кирил Петков, че аз съм разхвърлял тръби. Само че искам да му напомня, иска, може да възложи да проверят стотици километри нови газопроводи, стотици километри. От Дунава газопровод направихме връзката с Румъния. Над 600-700 километра нови газопроводи. А те за година и половина едва и още не могат да довършат стотина километра, които им оставиха по гръцката връзка. Да не говорим, че направих България да притежава 80 км от компресорните станции на целите Балкани. Също строителство ново. С най-съвременните американски компресори или реверсивни. И сега просто ако те малко от малко разбираха, не говоря за сегашните, тук година и половина вече време мина. Двата терминала са на Турция. За това направих тези 19 км байпас преди няколко години и водих вашите колеги да им показвам за 34 милиарда кубика някъде бяха там връзки. Освен това, ремонтирахме старите газопроводи и направихме България страната с най-много реверс, с най-много и най-силно развита газопреносна система на Балканите. Как ще ме сравнява с Кирил Петков? Това е най-голямата обида, която ми е нанесла. А сега за Газпром?
Трябва ли да имат договор, не трябва ли? Не, просто те... Може един мой приятел Мартин, тъй като на времето много си другаруваше с мене, от Да България сега. Знаете, 2009 година, като дойдохме, първото, което правихме, е да махнем посредниците от газа, които те сега възстанових. Над 120-30 милиона на месец в момента крадат посредниците с тези хора. И да не спекулира повече, му казвам, защото от 1300-400 годишна история за първи път връзка с Гърция започнах да правя аз. Така че не, че 10 години сме чакали. А Иван Косов, що не направи, къд бяха те? А? Що не направи? Ние, когато имахме възможност, когато изплатихме пенсиите, които вдигна Станишев преди да си тръгне, тогава се заехме и с тази връзка. И знат колко 150-60 км от нея, да не говоря в цифри, че мога да се хвана някой за цифрата, изградихме. Така че всичко можеше, ако не се правеха на фалшиви герои, да си продължат за няколко месеца доставките, през това време да сключат дългосрочни договори. Защото те имат два начина за действие. Или през дългосрочен договор, дали е с американска, дали е с египетска, дали е с катарска компания, няма значение. За да може бизнеса и потребителите да знаят каква ще е цената. И да си планират колко ще им струва стоката, това, което произвеждат. И друг модел, освобождаваш пазара само за посредници. Но тогава, особено за един малък пазар, какъвто е България, около 3 милиарда кубика, веднага ще стане монопол. Ето сега, като карате по бензиностанциите, горивото е едно и също. Уж едните го внасят от Австрия, другите от Гърция, третите го произвеждат тук, ама едно и също. Така че остава третия вариант. Целта е била да фалират Булгаргаз. Вече той се е набълбукал с стотици милиони загуби, защото те крадяха, докато вие услужливо ги прикривахте. Там предвид вас местните. През посредниците и Чирен и заграбиха стотици милиони от народа. И сега аз съм убеден, че техните избиратели, като разберат как са се облагодетелствали, колко пари са похарчени, откраднати, погубени е точната дума. Огромния риск. Форс-мажора с Газпром да ни прати на арбитраж. И някое следващо правителство, както когато идохме втория път да управляваме, ако си спомняте, платихме 1,2 милиарда с натрупани 90 милиона лихви по руските реактори. Арбитража в Париж ни осъди. Сега ни чака същата съдба и някое правителство към 1,6 милиарда ще плати след това. Защото те така говореха, така приказваха, че като знам какви адвокати имат руснаците, те са ги следили всяко едно изказване. Какво правят и арбитража им ще бъде много тежък. Пази Боже, ние да сме в управление тогава. Така по същия начин не бяха плащали на американските централи. И там 1,3 милиарда изплатихме натрупани задължения. Сега същите задължения се трупат в ЕРП-тата. Същите задължения се трупат в Булгаргаз. Слушах внимателно министър Пеканов. Той е много подготвен човек. Ние всъщност нямаме план за възстановяване. Помните ли, преди години и половина Урсула фон дер Лайен отиде в Гърция и даде на Мицотакис авансите? Година и половина българите не само, че се лишиха от парите след ковид-кризата, намаляха им с 1,3 милиарда. Сега и фонд земеделие с 100 милиона е назад. Просто не знам българите как си представят това пилеене на пари година и половина с милиарди, по какъв начин се оправя след това. Си рече, експеримента, заменям ексклюзивно, с експеримента Петков Василев, донесе милиарди щети. Така че не знам, господин Лорер, какво вижда в оправила се била държавата. Тока при мен беше 80 лева, за утре е с 60% по-скъп.
До кога и каква е тая икономика, която може да смогне да дотира бизнеса години наред? И то го няма това в правния мир. В икономическите писания го няма. Да дотираш непрекъснато нещо губещо. Утре са 60% честито, тока по-скъп. Газа са 60% по-скъп. Вие представяте ли си при нас да се беше вдигнал с 0,6%? Какво чудо ще бъде? Какви репортажи? Провал в туризма. Провал в земеделието. Няма напояване, няма торове. Контрабанда от Украйна, зверство. Провал в спорт. Провал в строителство. Провал в земеделието. Няма дърва за огрев. Няма ги. Не само, че са много скъпи, няма ги. Те ви обвиняваха в пилеене на пари, ама за други неща. Например, Хемус. Нали, с това започваме. Хемус е най-необходимото съоръжение. И ако отидете, ще видите на десетки километри вече беше на асфалт. 27 моста изпънати по километър и половина мост. Кое сме разпиляли? Тогава вие слушате, помните ги. Ама обвиненията на един провалил се политик Рашков. Къде са чувалите? Къде са обвиняемите? Къде са изяданите хора? Незаконни арести са. Къде са, освен незаконни арести? Провал с битовата престъпност. Всеки ден убийство. Катастрофа. Така че, ако искат да я строят, аз минах завчера, като бях на Исперих на фуражирането през Велико Търново. Трафика на международния път минава по средата на града. Ужас. Ими да не я правя тогава, като не им хареса. Еконта ще направи пристанище на Русе. Шегувам се, разбира се. Направи си летище. Шегувам се, разбира се. Направи 4 магистрали. Разбира се, че шегувам. 5 моста. Шегувам се. 4 магистрали на година с крайните. Шегувам се. Въобще този експеримент с тези хора донесе невероятна щета. Я питайте манастира колко е плащал ток. Една година. Не питайте го да е влога. А общините как се справят? Катастрофа във всяка една сфера. И затова Радев, или по-точно неговото правителство, каза хаос и катастрофа. И ето аз ви изброявам сферите. В кое сме силни през тази година и половина? Износа на ток. Само, че те не са допринесли нищо за това. Въглищата са наши, централите са наши. Да не са направили нова електропреносна система, която ние направихме с Гърция, с Турция. Стотици километри нови електропроводи. Оръжията, което ние им предложихме. Честно е да внесем един закон и да ги продаваме директно на Украина. Те какво мислят, че Русия не знае, че ние продаваме за Украина? От кой се крият? Но на базата на това да сме достойни. Късаме договора с Газпром. До него слагаш дългосрочен с щатите. И политически да отидеш там и да кажеш, колеги, ние трябва да получаваме на приблизително същата цена газа. Иначе проруските сили ще ни натиснат и ще имаме проблем. Ма това се прави Белия дом. На камината или с Обама, или с Тръмп, както го правих аз. Вие виждате, Турция изнася дронове, с които бомбандират руските войски, в същото време обаче водят политика и помагат да изнесат украинското зърно. Ми ако България за радост има такъв като мен, ние щяхме сме пряко участник в този процес. Идват нови избори, има коалиции, които към този момент изглеждат невъзможни, но все пак според вас някакви компромиси бихте ли допуснали? Ами със всеки изминат ден от щетите, които са нанесли партията на промяната в страната, нашите избиратели, нашите симпатизанти не допускат да се коалираме с тях. А има такъв народ, например, има такъв Демократична народ. България? Вижте, аз не мога да говоря за другите партии преди да минат избори. Зависи много от резултата. И аз се надявам, че всеки ден това, което тая кражба зверска, която е била през тези 6 месеца, ще отврати много народа. И резултатите ще бъдат различни. Освен това, сега като го няма Рашков, съм сигурен, че и
машините няма да бъдат така манипулирани. Вие помните, че те ги са стотици машини, разнасяха по складове, не ги пазеха, влизаха, излизаха. Помните какво беше? А па хилядите послушвани. Хилядите година и половина и тук сега като казва, че Радев имал реваншизъм. Реваншизъм към кой? Корнелия Нинова казва, че към БСП. Че и направи трима министри в най-важните сфери. Земеделие, правосъдие, спорт и така нататък. Това ли е реваншизъм? А когато неговите служебни правителства с министър тогава Рашков малтретираше политическите партии, арестуваше без съд, без посела и градове, притискаше хората. Ние мълчахме. Тогава нямаше ли реваншизъм? Само, че Господ е всемогъщ. Той може да забави, но никога не забрави. На Кирил Петков му се случиха и на неговата партия за 6 месеца това, което те причиниха на нашите. Но ние поне удържахме 10-12 години. Те на 6-я месец вече не знаеха къде са. Но си отиват богати хора. Много богати. Те да не кажат същото. А? Да не кажат същото. И аз съм си банке. Аз съм си банке. И оттам няма да излезам. Така че всичките им лъжи една по една блеснах. А имаха и година и половина време. Е така. Година и половина. Какво ли не ни прави? Айде, питайте нещо. Ще снимате ли тук, дядо Влоги ще ми показва пречиствателната станция, вече са били тук съоръженията, май да го питаме него и тогава. Но ви моля да спрете да видите, да видят вашите зрители това прекрасно съоръжение, където падаха скалите. Виждали са в Австрия, Швейцария, потом. Там, които пътуват се видят. Благодаря. Здраво. Само ние сме в
Тази я съм трябва да завърши на тази час. Тук беше за тях правда. Ей, друго си е. Ставам, ставам. Не, супер за работа. Да стане както... И за тон ще се направи последното крило. Тук е нещо слушно, като се тук заграва. Добър ден. Зайде малко, искате, ще се връщам от заграва. От заграва? И аз се едно съм взял. Тук е за почва да учи бъл с английски. Но такава красота не си виждам. Всеки, когато излиза от своята стая, почитам гледа така да вижда. Pray that more young Bulgarian men will come to the monastery and become monks and kind of pray Надява for the nation. Надявам се, че чрез молитви, нашите молитви, все повече млади хора ще идват в манастира и ще засилят монашеския живот в България. Вярата е всичко. It's a good spirit here. Дълги години така беше забравен, слава Богу. Еми, направихме първо готова, където е динарната, библиотеката, църквата, едното крило и това стана друго. Но много хубаво стана. Много хубаво стана. С пречиствателната станция действаме. Не знам какво да кажа. Действа, ние действаме, други. От всичко е готово. Аз за това дойдох. Ще ви покажа, ние сме купили още всичко е горе да направим. Защото цените започнаха. Добре, че сте го купили. Женерал взехме предварително заготовка също. Тръбите. Ей, за него запали лампата, аз как влязах я паля, той я гаси, той я гаси. При този скъп ток. При този скъп ток. Ама, владиката разбира, желязото купил по-рано. Каквото му беше по-рано. 20 кг посехме, 20 тона не са малко. Ми, 20 тона, 10 000 лева разно. Веднага. Оборудването също двумехме, защото му тече по гаранционния срок. Но по-добре да го купим сега на тия цени, отколкото след това на новите цени. Реставрацията върви, пъти обаче по съоръжение стана. Ами отдолу имат малко да довършат. Еми да го довържат, ради свал да сложат, за кого да... Аз досажа малко повече на областно пътно. Мантинелите се почистват, канавки, защото... И го казах, дали за толкова милиона се дадоха, сега трябва да се поддържа само, че повече. Не могат да боядисат това, което сме построили за 10 години. Не да го поддържат. Но, достатъчно да се видим с владиката.